Нещо ми се е забило в клюна. Ще погледнеш ли? О, знам, че не съм красавец, но някога бях голям хубавец. Звезда. Светлини, камера, снимаме. Бях приветлив, мил, славолюбив, от пети до клюн, о майна птица. Сега съм зъл и безчестен и злостен, о, и злонамерен. Имах всичко, свое шоу и жени. Бях висок над средното, но после ме измести дребен хубавец на дул. Това ме превърна в изкусен злодей. Тъй млад и засмян, южноамерикански блян. Кой го твърди за мен? Ще ми станеш на филе. Аз съм пернат особняк, с клюн, птица убиец. Ще се мериш ли с мен? Не съм те чувал, бе. Клепарка, соленката ти ще навра. Аз хората мърся, а чайките виня. Не бях аз. Аз съм непобедим. Аз съм несломим. Непоправим съм аз. Не излечим. Аз съм на принципа, че няма принципи. Вие бразилски птици. Вие милиони птици. Ето какво възнамерява. Аз ще ви направя. Млъкнете сега! Млък! Само аз в гадини ще превърна вас. Ей! Приятни кошмари ще! Не е готино така! Страшно е, но не е готино!